Ето как да минем хоризонталната стълба с куките. Естествено, шансът да си, освен ако не сте мебелист, да си направите самата кука и да го тренирате на някакви лостове. Ето го и най-лесният вариант, като можете просто да тренирате такива тип люлеещи се като хълки или от лост на лост, от въже на въже, за да заздравите самия грип. Като например. Оп. И така. Трябва да знаете самата техника, защото при куките общо взето същото, както минавате хълките, примерно. Заролявате се, хоп едната, хоп другата, само че тук държиме нещо. И тук е много ключово, защото доста от играчите се затрудняват, да имате силна скапула. Тоест, да можете на една ръка да правите такива тип набирания. Хоп, хоп, хоп. Защото, когато сте с кука, вие в момента, в който сте я закачили, трябва да я откачите. И точно тук идва момента, в който тази скапула от тук я изваждате, за да извадите самата кука и да замахнете за следващото. И после пак хоп, вадите. Всъщност ваденето на тази кука е най-трудната част. Но ако имате сила можете първо да започнете с две ръце, такъв тип скапула, и после отивате на една. И естествено да си заздравите самия грип, като правите най-различни упражнения, като примерно тренировката, която съм ви дал в самите файлове, или да си измислите някакви други ваши идеи, като висене на лост или висене на хълки, каквото ви хрумне.